Явор Стефанов е възпитаник на Русенския университет Ангел Кънчев, в който през миналата година завършва магистратура по специалността компютърни системи и мрежи. Последната година от образованието си изкарва на обучение по програма Еразъм в университет в Истанбул, където изработва дипломната си работа на стаж в Турското министерство на здравеопазването. Идеята за Android приложението идва на след като негов роднина му споделя колко е тежка подготовката за матура по български язик и литература. На този етап приложението съдържа 40 въпроса. Просто са взети не откъде да е последната матура, която беше в 2013 година в български язик. Така че са одобрени от МОН и всички материали, които ще кача и ще изготвят тестове, ще бъдат одобрени от Министерството на образованието. Разработката му, с помощта на която бъдещите зрелостници могат да проверят знанията си, може да бъде изтеглена напълно безплатно и използвана от всяко мобилно устройство с операционна система Android. Приложението BG Matura е достъпно от 27 януари понеделник и Явор вече очаква първите отзиви от ползватели. Приложението е смъкно на такова ниво, което всеки един да може да го реши. То е насочено на три аспекта. Първият аспект е всеки зрелостник да види колко дни остава до изпита, който им предстои така ценни изпит, след което е отговор на въпросите. Обратната връзка с потребителите е изключително важна за развитието на безплатното приложение. Все, което пробва приложението, може да им прати отзиви спрямо визуалност, спрямо интерфейс, спрямо материали, които иска да включва в приложението, така че това не е нещо, което да е планувано от години. Винаги може да се апдейтва, винаги може да се синхронизира с актуалното. Явор Стефанов планира регулярно обновяване на информацията в приложението БГ Матура, което до момента е единствено по рода си не само у нас, но и в чужбина.